Искам на морето. И за ете хората, беше приятно този канал. Каза забелязали, отново забавих с видеото, съжалявам за това. Имам изпити, които трябва да вземам в момента и нямам това време и всичко да обработвам видеа. Време да видите втора част на Бълго от Созопол и се надявам да ви хареса, така че хайде да започваме. Това между другото е последния влог от юли месец, когато бях на море. Може ли да му видите вече на морето с котина? Аз също чухам. Само толкова ли може? Бахтата пиязо. Младен, ако би си обектив. А пари от де? А напъсваме да ходим на водно колело, което искам да отидем още от 2 дни насам. А вече е четвърти ни ден тук и вчера не се снимали, че нямаше нещо много интересно. Бяхме на воркшоп, а после имаме състезание. Триото ни с Селия беше на добро място, имаше пален брой точки. Влизаме! Вики, не е толкова натам, насам! Викторе! Викторе! Натам, бе! А, добре, добре, да снимаме. Давай. Хората казаха да не снимаме тук, ами да ходим по-навътре. И с поле ще пукаме, после ще сме тук в поле пусците. Виж, поле се обръща и се просва назад. Не, да въртя, бе! Чисто през цялото време повтаря колко сме навътре, а човека ни казва, че сме твърдим на плитко и трябва да сме още по-навътре. Добре, чайде. Давай, поле. Задачи. Дайте навътре, айде да шумам тук, ходим. Да, полето реши да съм ехна двойното колело, аз тая да умре. Ей, Медуза. Къде бе? През нея. Ето да! Искам да я бъдна, стой, иди! Здрави! Видео ли? Да. Ама върви ли? Нищо не виждам. Ето я! Бързо! Ще скачаш ли бе? Що на там завърти? Ой, за кой управлява? Давай, че изкривихме леко. Абе, насам, да. Тая Медуза на Расея, тя е виновна. Само да се отдавиш, тук водите са малко големи. Може ли да се хвърляме? Хвърли, давай. Хвърли се отстрани, ще пет ме е опасно. Да, отстрани. Оле, как? Живали! Оле, а жива ли си? Оле, баси, вълните бе. Оле, не обръщаме така. Ама и аз скачам, Вики. Някой русалка. Давай, поле. Не мога. Давай, мускулите, поле. Там има нещо... Оле, това е Медуза. Там е една Медуза синя. Аз скочих и смених малко позиции. Не, за това! Те сега като ги оставиш, ще работят двамата. Времето се разваля на карака да се върнем. Оле! Бе, каква е вероятността, просто така си вариш и да минат Галина. Галина, каза Галина. Аз казах за Галин. И аз видях Лидия. Галин има интересува, аз да снимам с Лидия. Да, той трябваше да има разстояние, тя моля да има разстояние. Буквално си варим. Всички хора, никой не ги забелязва. Само Поли ги забелязва и само аз реши да снимам. Буквално цялото ли само аз реши да снимам с тях. Някой дете ме изгледа, ако може. Така, значи в момента сме currently в водата. Ние сме... Ние сме моряци. А тук Порил и Виктор са гонят в момента. Другите се чуват на шезлонгите. А Виктор се моли за милост. А тъс съм ята като газела тук. Ами аз не мокри газ, ще ти погледнем. Оле, сел съм сега пекални! Сега гледаме какво правят двамата. Опа! Чакай! Малко на пилон тук. Тук го направим. Не мреш че да... Някой пи корона, че! Е ти ли, айде дай ти тогава! Не! Горки вече за... Е, пътстваме аз! За какво направите, бе? Съседнах ти, бе! Не пикай тогава ще да ви... Пази ти сега! Трябва да те продоса. Кога се дари главата? Ти има мръсни крака. Окей, така ходим с целия път. Няма лош. Същата вечер и така никъде им изникнало да ми подмокрят леглото. I'm about to beat this bitch up. Не мога. Добре, Бурбе, от нещо реши да ма замяра с вода. И той даже се залял отгоре с себе, с като някакъв фонтан. Бориле, не е много легото ми! Пак виж мене! Просто ще бъде страхотно спането тук. Ой, тъдото не го заляли го? Не, няма. Айди, ще пак мога.
Хора, просто се опитвах да спа. Да почнаха първо да му обиждат, след това да ме обиждат другиран, след това да ме замерят с вода. Се обижда, че каза, че си майка с 6 деца. А, не, майка 6 деца един картоф. Ти си луд. Не съм луд. Пита Искра, иска един картоф, тя си знае. Друзи ми слушат сериично. Оле, буриле. Ай, сега пахни. Нещо по-ниско му дай, бе. Няма купата. Нека ме тук със сайдето малко. Не, бе, да. Бе, това е... Ти гледаш едно души. Другото. Бе, това вече не е реално. Виждам това, гледам, цълчето. Вижте купата как му виси. Ти виж устата. Не там, не е, ама. Оле, не. Шкома се къпи през нощта и за да не види зоки. Кой ще бъде? Ай, дъпките. Защо ще види през тези дупки? Чакай сега. Мама, точно дупките ще ти гледа. А, така. Е, тук е ни гащи, трябва да има. Къси гащи, бе. Нямам гащи. Оле, да си забрал гащата със сцените. Бичи. Нека щяхме да ги видим, ако трябва. Бас, мани, трябва всака, бе. Всяка са, оле. Ей ги, бе. Първ път да съм взема мъжа на автобус. Вземе тя любите ми тиви гащи. Шаржи. Много се намори високо си. Шаржи. Умно съм див. И направо тръгна чапа, защото ще се мокри краката. И сме купили с нашата лятна визия за плажа. Така беше моя, всичко от моя бюти влог. Каза се обречем за плажа. Хайде сега да ходим на плажа. На плажа имаше много вълни и не се получи тази нощното къпане. Добре, нямам никакви проблеми, просто обичам храна. Взехме си блек анка с бургери, така всички. Я живея. Чакай, аз съм с видео. Тук те не се разкъщава с бургера. Аз плача. Наистина имахме на уникалното нещо в последния ден. Блек. Байзан. Байзан се казва. Вие как не са тук свирен? Ммм. Айде пруфтен, ауравтен. Да. Майко, искам да гушна човека. Добре, нямам обяснение с това нещо, което се случва там. Кучето гони топката. Добре, нямам... Оле, не. Това ще го сипах. Не му пука. Виси, бези импровизирано. Та пак си иска топката. Ран. Я ще симулирам ли хъркане на Виктор? Да не дължа и сърха и готови. Нека пробваме. Добре, да той не е хъркач. Имаш нещо на обектива. Петно. Е, да видим. Лицето ти. Това е пясък, между другото. Аз ти казвам, като не донесал плажа. Всичко има нато и едното с обектив. А между другото, в момента се гледаме на карти. В 4 часа през нощта и ще ходим да гледаме езгрива след малко. Тя е нашата врачка, между другото предсказа бъдещето, наистина. Тя е магиозница. Той спуска конът гледа, нормално е да се гледа хора в 5:30 на стъпта навънка. Извините. Отиваме да гледаме Джоан Морнинга. В края на Джоана. Значи Виктор и Борил заспаха и предпочиха да спят. И срамото е, че има хора по това време. Борих беше закуски, мали. Не, моите приятели гори се оплаждат. Куде? Ама кефи как тук всичко е буквално празно. И може да се боем никой не чува. Всички си път по това време. Освен някакви 10 годишни там. Ау, мисли какво бе. Ау, съм амейзен. Оживя с тази съм. Ала, има хора, които чакат. Ой, тук много хора бе. Топло му. Аз мисля, че само не сме толкова прости. Чакай, че изпусна. Айде, сега ще снимем срократа. Оле! Кого? Ще гмуркаш. Ще гмуркам? Между то си е топло. То е много топло даже. Много дърпа, я гледай. Аз потънам тук. То се мокри там пред.
Ще е мъничко, още е бебе. Хора, това вече беше страхотно посрещане на последния ден с тях. Сам полета пак красота. Вау. Просто обожавам такива моменти, много красиво всичко. Да, и си направихме уникални снимки. Да, ще се връщаме да спим. Мен между другото не ми се спи, на вас спи ли са? О, значи няма спал. Бейте много макефи роклите ти. И ти вода тече от нея. Добре, седим се така тук на басейна, чуваме си в 7 часа сутринта. Няма някой жив човек. И аз направих едно откритие. А, аз търсих тениската, къде била тя? През цялото време цяла нощ била е тук. Айде, взимаме си. Така, хора, нещо неочаквано. Здравейте! Свърши наше състезание, спратихме всички. Оставяме още тема в хотела, ей тук е тати. И отиваме на екскурзия до по-южното Черноморие. Чакай, че припиша гледа днеска. Ще ходим до Бегликташ, където има някакви камъни. Тия камъни са от тракийско време, тракийско светилище. Да, умирам да го гледам. След това ще ходим на Приморско, кубече още. Надолу, до Втопол. И се не моля, че гледаме някакво устие на река, коя? Белека. Белека. Където е един от най-красивите плажове на Черноморието. Не, не още. Игнома Бегликташа. Ще гледаме камъни. Не се говори така, ще гледаме тракийско светилище. Направо. Току-що разбрахме, че пътя до Бегликташ не е 300 метра, а е... 1300 метра. Страхотно. Пристигнахме май. Май да. Там това май. Валяхме 2 км. Почти. Да видим това. Ехе, камъни. Вау. Любимото на мой шо. Вау, камъни. Камъни, много камъни. Направо нямаме. Големи? Мало много си ги обича, аз не. Да. Вау, аз дия камък бе. Е, малко сте ръката. Нека магия не усеща, ама поне е красиво. Ай, сега същия път наобратно. Едно от най-хубавите плажове в България. Както има такава част, това е река Ропотам. Нека... Забрах, каква е? Фон... Едни 30 метра и морето. Качим ей там, за да покажа езиската вече клетка. Вау! Ай, колко е красиво! Еха! Идяхме ето там. И сега погледайте какви вълни има. Това е буквално Майами Бич. Е, тази ще купя в... Мизерия там. Така, но сега бяхме в Ахтопол. Честно да ви кажа, по... Старачески град не съм виждал от много време. Няма хора, все някакви старци навсякъде. Главно гледаш някакви магазини, има точно за старци. Гледаш супер много баби, дялци с техните мъчета. И само да кажем, че ей тук бяхме... При 20 години. Ей тук... Ей тук е тези бунгала. Да. Тоест това нещо е било известно преди много години и сега възрастните хора там са спипа на старите години. Като твоите възрастни майка и баща. Следващия ден е и отиваме на плажа Ракутино. Вижте какви е огромни дюни навсякъде. Чувствам се като покълно в пустинята. Не, накрая един хубав пясък. Съдния стоя в Сополит, ма болиш, като говорях, той е покълно перфектен.